Здравейте! Добре дошли в моя канал и в моите уроци за астрология. Това е урок номер 3 за домове и небесни тела. Значенията им. Припомням, че в моята книга, която е свободно предоставена в профилът ми тук, можете да прочетете всичко подробно. Значенията на планетите няма да ги изчета и изкажа в това видео подробно, но там можете да ги намерите. Домовете все пак ще ги спомена по-подробно. Както научихме от предходния урок, първи дом е под асцендента. След него е втори дом и тук в случая е Плутон. Първи дом казва следното. Това е външния вид, качествата и характера. Която планета е в този дом, дава по принцип външният вид и това, в което човек като цяло ще е изключително силен. Главното, което говори за него. Много е важно в първи дом какво има. Естествено, ако няма нищо, както в случая, се пропуска, гледа се втори дом, който е подсилващ на първи. В случая тук е Плутон. Втори дом е подсилващ. И в следващите домове какво има? В случая във втори дом е Плутон. В трети няма нищо. Трети дом отговаря за работата и професията. Четвърти дом. Това е семейството, в което идваш и родителите, при които идваш. В какво семейство ще си и така нататък. Пети дом. Любовни връзки, чувства и интимен живот. Това показва. Шестия дом са роднини и близки хора. Отношенията с тях. Седми е домът на брак. Осми дом е малко специфичен. Която планета, небесно тяло е там, просто не работи това, което дава. Ако там попадне дадената планета, тези качества, които би дала на човека, просто ги няма. Мога безкрайни примери да дам. Сами можете да прецените, когато знаете значенията на планетите. Деветия дом е като цяло пътуването и разбиранията за живота. Десети дом – положение в живота или иначе казано обществено положение. 11 дом – среда, в която ще се движи човека, връзки с околните хора. 12 последен дом на хороскопа е изявата, влеченията, душевността, емоционалността. Това са 12-те дома с тяхните бързи значения. Като характер на човека, аспектите в наталната карта или в хороскопа говорят също за характера му. Ако дадена планета има определен аспект с друга планета, това значи дадено нещо. Не е само коя планета в кой дом е. Аспектите се делят на добри и лоши. В предходното видео не отделих внимание на това, затова тук ще го вмъкна и ще поясна всеки аспект колко градуса и какъв. Добрите аспекти са 30 градуса, 60 градуса, 72 градуса, 120 градуса, 150 градуса. Ъгли между планетите. Лошите такива ъгли аспекти са когато градусите са 45 градуса, 90 градуса, 135 градуса или едно
срещу друго 180 градуса. Когато две планети са една до друга, те са в съвпад 0 градуса. Според зависи кои са, се определя дали е добро или ще повлияе лошо. Това е както в характера на човек, в наталната му карта, така и при прогноза какво ще ни се случва в дадената година от живота, съответно какви аспекти имаме и какво ще ни се случва всеки ден. Съответно, нашата натална карта, планетите са аспекти към там, където са планетите в момента. Това ще е тема на урок номер 4, следващият урок, който е за прогностична астрология или гадаене, ако искате го наречете. Там ще покажа как се пресмята всяка година на човек какво ще му се случва. Това се прави съответно чрез аспекти и чрез още един метод, който ще покажа. Все пак това е урок номер 3, а номер 4 ще е за прогнозиране. Тук е само за домове, небесните тела, вмъкнах и аспектите. Самите небесни тела в приложението на моята книга с по 2-3 реда за всяко казва какво значи, как се бележи, което всъщност казах в предходен урок. Това е урок номер 3. Заповядайте в следващият такъв, четвърти, който ще е за прогностична астрология или какво ще ни се случва във всяка година и как да го пресметнем. До скоро и заповядайте в канала ми. До виждане!